хора, аз съм на рожден ден на Виви и да ви покажа как отваря лабубите си. Кока-кола. Хора, сега ще отварям лабубна Кока-кола. Аз много искам да ми се падне. Напишете в коментарите, че сте рожден ден, Виви. Да, много искам да ми се падне секрет, така че нека да го отворим. Не, бе. Трябва като на видеята да го отвориш, ама... Айде, отваряй, бърз. Отвори го. Айде, с затворени очи покажи на камерата какво е вътре. Майка мила, никога не съм виждала. Отвори го. Отвори го и го покажи. Аз знам какво е. Това е. Не, отвори го и го покажи първо на камерата. Покажи го на камерата. Покажи го на камерата. Това е. Много е яко! Майко мила! Нямам повторка. Нямаш повторка? Истинско. Ако си върти главата, истинско. Истинско е! Може ли да Шалче! Чакай, дай да го покажа на хората. Много яко. Вижте какво е сладко. Може ли да го видя? Виви, може да ли видя? Да, 9 зъба има. Леле, това е много яко. Аз нямам такива. Хора, напишете, че сте рожден ден непременно. Това е Виви. Може да снимаме влог. Чакайте, това е песента на Вирго. Май. Не. Това е Бор първи, ма. Не бе, това е Атанас Колев. Айде, кажи чао.